years old, but acts like she's 16. Likes to go to shows cause she's so fucking cool. Bright dyed hair, but dead inside. Plan B lifetime supply. She's a whore, a whore, gave head since middle school. До тези години на комунизъм те ще си останат още две поколения. Аз съм живяла в Холандия няколко месеца. Там не е направило впечатление на никой, това ми е косата или дали имам татуировки. Просто защото там хората са коренно различни.